Народът нарича свети Прокопи и пчелар, защото се смята, че той е покровител на пчелите. В ранно християнското изкуство пчелата е символ на Христовото възкресение, т.е. на безсмъртието. В още по-ранните представи пчелата се свързва с плодородието, което носи със себе си знаки на прехода на пробуждането. От тук и божествената сила, която притежава. Пчелата е традиционен символ на трудолюбието, а медът е и храна и лечебно средство. На днешния ден пчеларите стават рано, още преди е да изгряло слънцето отиват при пчелите с две бели погачи едната за Господ другата за свети Прокопи къдят пред кошерите хляба намазват го с мед и после раздават на съседи и познати за здраве и берекет, и най-вече за добър мед честит празник